Здравейте, аз съм Shadow Hexy. Както виждате, днес играем Minecraft Skywars. Реших да сменя малко Build Battle с друга мини игра. Естествено, ще ги редувам, понеже само Build Battle не че доскоча, но някой ми казва хай. Здравейте. Играм на Insane Mode. Ох, абе, не съм си сложил правилният кит, аз съм много мен. Браво на мен. Хе. Добре. Каквото такова. Не, само не ми казва. Ей, Sharpness. Sharpness, окей. Паси. Какво направих аз, бе? Ауто-джъмпа ми е включен, който е много тъпо. Ау! Те вече някои хора отидоха до мидала. Дайте то тук да го превием. Дай. Мога да му взема много полезни неща. Поне каската. Уш. Ох, ама той е ауто-джъмп, мале. Колко много ми пречи, само забелязвате ли? Посяваме. А, what? Чай сега това регенерейшнка. Това защо се чупи само? Вау, окей. Нямаш грижи. Пум. Цепи се. Това е... Добре, отровичка. Та ядем. И нагоре. Към мидала. О! Тук е... Той умира! НЕЕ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 Е
Църцата му биха по най-тъпия начин преди малко. Сега ще се опитам да се реванширам. Също те дори не ме убиха. Аз сам се хвърлих. Абе, къде ми е другия чест, бе? Къде ми е другия чест? What? Аз си съм бавен или не го виждам? Damn. Ми. Май съм бавен или нямам друг? Не знам. Опа, един вече е нокаут. Лаза! Стой, далеч от мен. Аре, бе? Хе-хе! Така, сега е време аз да се намеся. Когато са на малко. Ха-ха! Yes, bitch! Айде! Така! Време да се нацепим! Опа! Чакайте, че мен сега ще ме изцепат. Не, не, не! Това е регенерейшънка. Какво държа в себе си? Така. Бум. Ковата слава. Шатнеска. Регенерейшънка. Кова слава? Нямам каска. Това е лошо. Добре. Отивам на мидълът. 4 човека остават. 8! Златни ябълки. Yes! Сега ако ми кажеш, че има и... А така, той почти умря. Това не ми харесва. Хи-хи! Yes! Това ми харесва, лач. Как не умираш, бе? Абе, тоя пич с какво е хранен, бе? Вау! Къде си изпари? А! Фак, заболя ме. Чай са, остарахме двама! Той е умрял! Йес! Йес! Той се умрял! Ела ми, брат! Ела ми! Ела ми! Трябва да си взема... А, как ме целиш, бе? Fire resistance! Чай, трябва да сложи лава бъкета. Спитката. Опа, хвърлих си бола. Ето така. Добре. Мисля, че съм готов за битка. Ела! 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 Ако ти не дойдеш, и аз ще дойда. Той дори няма броня. Това е изи. Yes! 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 Печелихме!
Айде! Уху! Втора игра! Какъв по-добър реванш от този? Yes! И така, време е за трета и последна игра. Да видим. I am the. Какво си ти, брат? Не знам. Тая карта обаче много я мраза. О, отново имаме лава, имаме и Fire Protection, имаме Sharpness. Така, еми, видим, включих ли си това? Добре. О, защо нямам блокчета? Empty. Там някакъв пич ме чака, с Creeper. А, Трипер. Оле, то ще гърми. Оле, то ще гърми. То ще гърми. А, изгази ми лавата. Fuck you, бе. Това па не иска да се отвори. Отвори се, бе. Отвори се. Ехо. Ей. По-добре да не се беше отварило. Тарадайн, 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 тарадайн. Здрасти, брат. Трябва да умреш обаче, брат. Така. Добре. Изпотрепах дюш. Нямам каска, хубава. Шарпнес, имам болче. Не мога да се регенна, което е лошо. Имам да давам газ. И реално останахме 5 човека. Целиме в бъбрека. Так. Ами сега? Спреме цели, бе. Свърши ми полшана. Опа! Честовете се рефиват след малко. Отзад идваме. Имаме нашественик. Имаме нашественик. Той трябва да умре. Трябва да умре. Трябва да умре. Трябва да умре. Ако не, ще бягам. Ще бягам. Опа! Опа зад мен! Еми, не успях този път да направя кой знае колко. Направих цели две убийства. Явно един е умрял от лавата или нещо подобно. Но убил ме Готашот from 24 блока и човека ме убил с изстрел. Но какво да се прави? Тъпичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всички социални мрежи, може да намерите до описанието. И бъде, че гляхте. Бай-бай!